се Христина Георгиева, на 9 години, с преподавател Румен Босканов. Ще ви представя моето изпълнение в Радио Менци. Младите фолклорни таланти на България пеят и свирят в Радио Менци. Представям ви песента «Лаели са жамбюлис». Аз съм Христо Минчев Пирито, вие слушате фолклорно радио, Радио Менци. Yeah.
Продуцент фолклорно радио, Радио Менци.